Това е за вас. От Алберто и Ася. Защото ви обичаме повече от всичко. Защото без вас сме нищо. Чести Свети Валентин, Маргарита и Асен. Живота ни изправя пред стени, сменяват се сезони и години, но има двама души като скала, които ни закрилят от всяка беда. Маргарита с нежната добра душа, Асен със силната и мъдра ръка. Обичаме ви, чувате ли ни сега? Вие сте нашето рамо в нощта. Без вас сме нищо, просто прах и дим. С вашата обич ние се държим. Чести Свети Валентин, мили родители, на нашия живот сте вие пазители. Когато паднем, вие ни вдигате пак. Вие сте фарът в най-гъстия мрак. Алберто и Ася днес ви благодарят, че ни научихте как се извървява път. Любовта ви е пример, огън и сила, която в сърцата ни дом е съградила. Нека любовта ви вечно да цъфти, да са светли и споделени вашите дни. Вие сте нашият корен и нашата опора, Най-скъпите ни, най-любимите хора. Обичаме ви, чувате ли ни сега? Вие сте нашето рамо в нощта. Без вас сме нищо, просто прах и дим. С вашата обич ние се държим. Обичаме ви, чувате ли ни сега? Вие сте нашето рамо в нощта. Без вас сме нищо, просто прах и дим. С вашата обич ние се държим. Чести Свети Валентин, мили родители, на нашия живот сте вие пазители.